Хей хора, днес е специален ден. Моят приятел има рожден ден и съм измислила нещо наистина голямо. Проблемът, че подаръка е голям, аз нямам кола, а той живее извън града. Искам да заснема реакцията му, да сме насаме, за да видим какво ще се получи. Намерих грамадански кашон за подаръка на Илийката и в момента се разхождам по улиците така. После ще бъде опакован с ето тази хартия и ще ви снимам по-късно пак. Хей хора, днес е 19 юли, утре е 20 и моят приятел има рожден ден. Включвам ви някакви накъсани кадри и после ще ги изгубя в едно цяло видео. Да, сега ви апдейтвам, че съм напазарувала продуктите, които ми трябват за протеиновата торта, която ще приготвя за празника. Това е тортата, която видяхте и на нашата годишна. Най-сполучливият десерт. Бърз, лесен и вкусен. Та сега се прибирам и започвам да приготвям тортата, за да е готова за утре сутринта. Ще ставам адски рано, защото ще трябва баща ми да ме закара до тях, понеже той не живее в Русе. Та ще отида до тях да го изненадам рано сутринта. Ето до момента как изглежда тортичката. Изобщо не стана на видове както исках, но важното е да е вкусна. Аз отново мъкна една камара чанчи и е супер неудобно и отивам да правя изненадата. Вече съм на локацията, затова ми помогна моят баща, който ме докара до тук. В 6:30 тръгнахме, за да мога да пристигна рано сутринта тук. Но както и да е, няма да ви се обяснявам, ще ви разкажа вече за идеята на подаръка. Имаме един голям подарък. Куфър, пълен с малки подаръчета вътре. Един вид цялата концепция си е едно куфър, пълен с всичко необходимо, което не е така, но да кажем, че е така. Също така съм приготвила и любимата протеинова торта на Илийката. Надявам се, че ще му хареса и съм купила конфети, за да може, когато го извикам тук, да гръмна конфетите. Сега, ако се питате как ще го извикам тук, рано сутринта в 7 часа, идеята ми е, понеже съм на стадиона, да му звънна след малко, да го питам къде хората играят в футбол. Много е лесно да се познае и да му каже, ела да играем в футбол точно сега. И той да дойде да му снимам реакцията и да го заснима как отваря подаръците. Това ми е идеята. Сега ще доукрася тортата. Нямам свещички, но без свещички ще видим. Нищо не можах да измисля. То беше късно вечерта вчера. Ще му звъна и ще ви заснема реакцията му. Това не е сериозно, наистина. Звънах му втори път и той ми изключи телефона. Направо си изключи телефона, хора. Аз не мога да му се обадя вече. Много зле. Отваряй, въди. Не, някой почивка. Отваряй. И купара да отварям. Нали знаеш, че съм по изненадите? Да, бе. Има бележки. Трябва да ги чета сега. Сега го отворя са те. Да, виж какво пише. За моменти на неочаквани жажди. Аз съм малко съден, сега си му снимаш една. Аз те снимам, ама това ти е истинската реакция. Чек ли? Не са чек. Давай следващото. Една крачка по-близо до топлото слънце, морската вода и зелените селки. Сега ще. Добре. Чем стана? За спешни случаи на глад по време на романтиката. Има две протеинови барчета и шоколадово криспи. Протеиново. За да не сте заслепи собственото ти великолепие.
Слънче е това си. За собственото ти великолепие. Сега да не ти пече слънцето. Любов, летим с настроение, кацаме с усмивка. Не чакай, че аз не знам къде го познават още като този, който опакова за 2 дни 4 часа гащи едно зарядно. Място на комфорт и любов вкъщи, до някъде между вау и това трябва да го направим пак. През вратата към нови спомени. Място до човека, който винаги носи зарядно вода и ентусиазъм, багаж, куфар, тритенски, чорапи, безброй добри идеи и желания, още това, което ни свързва. Когато си готов. Аз не успях да го разбера. Да. Овче си! Това е фалшив самолетен билет. Като картичка. Добре. Добре? Не си. Като се разсъниш повече, ще го осъзнаеш. За къде е този билет? Чакай, че не. Това е картичка, не е истински самолетен билет. Ага. Цялата концепция си едно пътуваш някъде. В момента съм ти преобразила в пътуващ. Този билет включва постоянна компания от един човек, който те обожава, един куфар пълен с изненади, едно бъдеще, което ще се живим заедно. Вътрешно преласването, забравява се скуката, разрешено е целуването по време на турбуленция, гарантирано преживяване с настроение. Включва в билета прегръдки в зале, сладки глупости, мини почивки с максимално щастие, сладки спомени, които няма да се съберат в този купат. Специална забележка, която този билет включва постоянна компания от един човек, който се обожава, един куфар пълен с изненади, едно бъдеще, което ще постигнем заедно. Това ти е подаръка. Разбра ли концепцията? Да. Представете. Благодаря за подаръка. Моля?